Здравейте, скъпи приятели! Днес посрещам сансей Айкидо Дидо Хаджиев. И много ми приятно, аз бях на тренировка преди малко времето и малко да тренира, да усеща какво означава Айкидо. Но първото, какво искам да питам от вас, какво означава Айкидо за вас? За мен Айкидо е начин на живот. Начин на живот не само в залата, тъй като Айкидо е хармония. Ако ние сме в хармония със себе си, ще сме в хармония с всичко около нас. И затова за мен Айкидо е начин на живот, начин на преживяване, начин на мислене, начин на говорене, начин на ходене. Това за мен е Айкидо като цяло. Общо. И разбира се, сега да става въпрос, кога почнаха Айкидо и първата среща с Айкидо, кога? От кой година? При мен първата среща с Айкидо беше от 85-та година. Тогава за първ път отидох в залата, тогава за първ път и в България започна да се говори за Айкидо, да се опитваме да практикуваме Айкидо, тъй като съм, нали, нескромно казвам, един от първите хора, които сме се борили с Айкидо. Учихме се как да падаме, не знаехме, нямаше учители, тогава нямаше сенсей, които да ни учат. Тогава беше първата среща, беше много интересно, много забавно. След това дойде един инструктор, който каза поляко Полша и каза, вие сте започнали отзад напред. Вие правите по-сложните техники, отколкото в началото това, което си трябва да се прави. Тихон вазата, задължителните стъпки. Тогава ми беше първата среща с Айкидо и от тогава до сега продължавам да се занимавам с Айкидо и съм много щастлив и доволен, че имам такива добри ученици и учители, не само тук, но и в София. А преди Айкидо да занимавал се с... Да. Значи занимавал се... Може би други бойни изкуства, може нещо друго. Да, занимавал се с бокс 2 години преди Айкидото. Но преди това нещо, което много ми е помогнало за моята кондиция, за моята физическа култура, това е спортна гимнастика. Тренирал съм спортна гимнастика към ЦСКА от 2-ри клас. До 8-ми клас съм тренирал спортна гимнастика, а който е запознат спортна гимнастика, знае, че това е сложен спорт. Много уреди се работи и на висилка, хълки, земна гимнастика. След момента, кога почнаха Айкидо да изучава, след колко години да измисли да стане треньор или сенсей? Това е не всичко едно. Това е едно, когато ти сам за себе тренираш. А другите, кога ти тренираш на другите хора? Ами, това е много сложен въпрос. При всеки се получава различно. Сега тук ще кажа нещо, което няма да е много лицеприятно. Всичко зависи от егото на човека. Ако някой човек има много високо его и да кажем е научил, явил се за първи дан, там научил всички техники, които се трябва да са за първи дан и смята, да, съм готов да практикувам Айкидо. Да. Наистина би могло, но това ще бъде едно техническо Айкидо. А за да има пълно разбиране на Айкидо, човек трябва да се занимава дълго време. Второто, което е, когато човек започне да преподава, той тогава разбира, че почва тепърва да се учи на Айкидо. Защото той трябва да преподава правилно на своите ученици. Не може да показва грешно. Ако той се научи грешно, неговите ученици се научат грешно и след това хората ще гледат и ще говорят в YouTube, Айкидо за нищо не става. Затова трябва той да е подготвен. Това е моето мнение. Нали, отделно има примерно в НСА, има ни курсове, които се изкарват, които са много ценни за треньор по Айкидо. Там се учи и анатомия, учи се физиология, учи се масаж, за да може да помогне, ако не дай си Боже нещо случи в залата, да може да дадем първа помощ. Тъй, че не е просто да влезете в залата, да кажете на едни хора, заповядайте да играем заедно, а трябва вие да можете да ги научите на нещо. Тя да има методика. Ако един човек не освоя методиката, а методика не се освоява за година, две, три, трудно ще стане инструктор. Това е между другото във всеки един спорт. Тъй съм бил и спортист преди това. Всеки един спорт. Ако треньора не освоя методиката, той няма как да ви преподаде. И вие ще станете слаб състезател, един посредствен състезател. Това е моето мнение за... Каква основната задача за вас, как за треньора, какво искате да давате за своите ученици? Ох, това е много хубав въпрос. Много съм мислил върху него. Едно от нещата, и това им го казвам и на тях, аз не искам да станете едни добри ученици, които да идват в залата и да се радвам да се заболяваме заедно.
искам от вас да направя първо едни добри хора. Наистина добри хора, да мислите, да разсъждавате, да не сте агресивни. Защото агресията никога не помага. Това е едно. Второто, което е, това, което им казвам, искам да направя от тях едни добри инструктори. Те да станат инструктори. Но за да станат инструктори, трябва да работим стъпка по стъпка, стъпка по стъпка, стъпка по стъпка. Наистина много съм взискателен към моите ученици, към инструктор взискателен, но аз особено съм много взискателен. Не ги наказвам, но обичам наказанията. Много са ме наказвали като състезател, затова не обичам наказанията. Предпочитам с добра дума, с блага дума. Понякога, нали, мога да викна, но наказание не. Това искам. Искам те да станат добри хора, преди всичко. Да станат хора, да не са лиси. И след това, който остане, който реши да продължи екип, да стане един добър инструктор и да може да продължи линията на екип, това, което 8-сей ни е дал, а екипто непрекъснато да се развива. То трябва да се развива. То не е само едно нещо, една техника по един начин. Всеки има различна структура, различна физика и всеки прави своята техника по различен начин. Но когато ние спазваме принципите, тогава вече наистина се получава екип. Има много такива бойни изкуства, как карате, айкидо, джудо, самбо, кикбокси. Според вас, какви тук в България повече да популярни? Ами най-популярно е джудото, тъй като ние, нали, дълго време бяхме затворена система, социалистически и така нататък. Най-популярно е джудото, той беше най-достъпно. След това вече стана каратето, стана тайкондото, айкидото в началото също много добре тръгна, тъй като хората не знаеха какво е нещо непознато. Значи при другите бойни изкуства, говориме като самбо, да кажем, джудо, и че джудото и той е по-близко до айкидото, но карате, тайкондо, те са ударни и човек, ако има добра физическа култура, много бързо може да освои определени удари и да направи някаква беля на улицата. Или на себе си беля, разбира се. Докато при айкидото, хората видяха, че трябва да се занимаваш много дълго време, за да можеш да достигнеш някакво ниво. В айкидо знаете, че няма състезание. Няма състезание. Значи, истинската битка, това го пише и в Комбо Доджо, там където е създадено айкидото и където е централния офис на Айкикай, там има един надпис: истинската победа е победата над себе си. Нека скоро настъпи този ден. Това е написано от 8-сей Мойхей Лашива. И за мен е човек, ако следва този път, той трябва наистина да се опита да се бори със себе си, а не с някой навън. Това, което коментирахме от деве, за какво ще има бойни изкуства, той може някой да извади пистолет да рекламе, или една бомба даже по-лесно и няма да е там, където ще е конфликт. Тъй, че айкидо е не конфликт, извън конфликт. Айкидо буквално означава хармония, хармонична енергия по пъти. Ай, хармония, ки енергия, вътрешна енергия. Той е кидо вътрешна практика. До път. Разбира се, това не означава, че не дай си Боже, нещо ви се случи на улицата, вие не може да противопоставите. Но не да нараните човека, не да щупите ръка, крак, да му щупите носа. Не. Вие може да му се противопоставите, като избегнете неговата атака, като го въвлечете в неговата атака и го поставите на място. Не казвам събален ден, може би може да го заключите, но да му дадете да покажете, да му покажете, че той, нали, че може да го контролирате. Това е. Сега, кое е по-добро, кое е по-лошо, това вече хората гледат в YouTube, имат много канали, едните казват това е добро, другите казват това е добро, те казват това е добро. За мен най-добро и най-важното е всичките, които са в залата, рей, поклон пред всичките, които са в залата. Да, много хора идват на тренировки, не само при нас и по другите бойни изкуства, за да се бият. Да се бият. Но в един момент, след по-дълга практика, разбират, че няма с кого да се бият, ако не се бият със себе си. Защото ще излезат на улицата, ще ме ранят някого, ще се сипат живота, защото ще влезе в затвора за леката телесна повреда, тежка телесна повреда. И това значи, че няма да се занимават с нищо. Пак повтарям, истинската победа е победата на себе си.
И в краите на нашата интервю искам да питам от вас нещо, може би да пожелаете на всички хората, кои занимават с айкидо и другите бойни изкуства, може би не само бойни изкуства, просто на всички хора, какво искате да пожелаете? Оф, тук сега в тия времена е много сложно, но да, ще го пожелая, защото си го мисля и го преживявам. Искам да има мир по света, искам хората да се обичат, да се уважават, по-скоро да се уважават. Обичата е вече нещо по-обстатно. Да се уважават хората. Да се доверяват един на друг, да могат да разчитат един на друг. Да продължават да се занимават тези, които се занимават с каквото се занимават, да се продължават да се занимават всеотдайно. Тогава вече може да има развитие. А ние наистина сме тук на тази земя, за да се развиваме себе си. Ние трябва да развиваме себе си. Ако не се развиваме, единствено лентяйстваме. Ходим и пиеме, ядеме, живота ни минава, годините много бързо минават. И какво остава след нас? Голи идваме, голи си отиваме. Нищо не взимаме никъде. Ако тук сега не се развиваме, ако не работиме със себе си, ако не постигнем нещо със себе си, да, дори и спортистите, тези млади момчета днес, които бяха преди нас на тренировка, шаркави сваля, идват, тренират цялата неделя за постижение, но въпросът е да продължат да го правят. Не да спрат и да кажат, ми аз бегам тук и на 40 години да кажат, не мога. Трябва човек цял живот да се развива. Това бих казал на всички хора по света, да се развиват. Много благодаря ви за интервю и аз, според мен, това е много важни думи от вас, на другите хора. И заповядайте в зала на айкидо в град Пазарджик или в град... Точно така, или София, да. Или София. София, да. И занимавайте се, може би да избирате нещо други. Разбира се. Опитвайте. Точно така. Въпросът е хората да не спират да се занимават. Дали ще играят джудо, дали ще играят текил, дали ще играят футбол. Имаше ми дечица, дойдоха и майка му викам и той не иска, каза, че го караме сила, като чита футбол. Викам, да, не го спирайте, защото той е младо момченце, вижда се, че има желание да тренира. Каквото и да е тренира, да се занимават хората. Много благодаря. И аз така. Да виждане.